Nažalost, to je много тежко. Това е много трудно. Говорити излично, neću govoriti široko. Няма да говоря много на широко, но от личния си опит начин življenja се променя. Начинът на живота се промени. Ние много често казваме, преди нас как са живели нашите предци? При нас е същото. Едно време старите хора... Мала ракица, сутринта малка ракийка, малко сланинка, малко чесънче, една коричка хляб, чашка червено вино на обяд и стане чудесно. Забравяме обаче едно нещо. Те наистина са яли много сланина. Имате чварки овде у Бугарskoj. Да, имаме. Това е пръшките. Пръшки, имаме пръшки. Тоест, това е изключително... Кой не е ял пръшки с лук? Изключително мазна храна. Обаче ние днес, вижте какво правим. И вие, и аз, ние цял ден седим, работейки работата си. Извинявам се, че постоянно говоря вие и аз. Тук се отнася това. Защото ние водим диалог в случая, да. Гостима най-примерение, радимо озбилne poslove. Гостите разбират, ние работим сериозна работа, но седим. А нашите предци по цял ден са били на полето. Тоест една екстремална, изключително физическа активност. Това днес го заместваме с фитнеса, но това изобщо не може да се сравни с оная физическа дейност и работа, която те са извършвали насред природата. Цял ден на слънце, на въздух, насред природата. Просто времето е друго. Дори човек сега да иска... Така че именно за това трябва да помагаме на имунната система, само за това, че живеем по друг начин и просто не сме в състояние да използваме всичко това, което е здравословно. А това е това, което казахте. Да се много плодове, много зеленчуци, 5 пъти дневно да се храним. 2 voćne užine, jesti puno vlaknastih materija много с влакна храни, които поправят храносмилателния тракт и по този начин дори елиминирате токсичните вещества. Ние не се движим. Днес стана модно да просто с колата отиваме до първата будка. Но което... Какво правим също, което е погрешно? Хората казват, добре, аз ще се занимавам с някаква физическа дейност, 3 пъти седмично ще ходя на фитнес или в басейна или така нататък. Обаче, като се върнат от тия физически дейности, ако не са много силни морално, сядат пред телевизора с една огромна купа чипс или пуканки или мазни някакви. И на практика нищо не сме направили. Тоест, начина на живот се е променил. И за това на имунната система е необходима нашата помощ. Така че аз поради личните си проблеми, търсейки решения, понеже имах и личен здравословен проблем 2001 година, без да се впускам в подробности, но трябваше да се лекувам почти една година. И действително търсех какво би могло да бъде това. Откакто се появи Г132, той е закон за мен, той е задължителен за мен и семейството ми. Не се хваля, но имам по-възрастен син, който работи вече в САЩ и който като се върне тук, не може да си тръгне без да вземе. Аз просто му изчислявам периода, колко месеца му трябват, колко ще бъде там, докато работи, да си вземе. По-малкият ми син е ватерполист, водна топка тренира, спортист е, знаете, те всички ползват определени средства, знаете, за да бъдат по-силни, дори и непозволени понякога, за да издържат това натоварване, на което са подложени. Но за спортистите този препарат е също така, според мен е задължителен, защото по един естествен начин укрепва имунната система и им дава необходимата енергия. Ще продължим темата, ще разясним още неща относно тази хранителна добавка. Скъпи зрители, пийте един топъл чай, а ние ще се върнем само след минути с нови гости. Останете с нас. Вашата история има значение. Запишете се за участие на телефон 80 66 366 с код за София 02 или на мобилен 0879 99 80 41, както и на адрес София 1421, улица Червена стена 4. Не забравяйте да посочите телефон за обратна връзка. Здравейте отново след рекламите по TV7.
Поделено с Камелия, днес си говорим за това как да засилим имунната си система месец преди настъпването на зимата. Тук до мен е доктор Елена Чирич, а вече и доктор Тотко Найденов, главен редактор на вестник Български лекар. Доктор Найденов, здравей! Здравей! Радвам се, че отново си ми на гости. И за мен е удоволствие. Добре се чувстваш? Слава на Бога. Спокоен си сега, не си притеснен като предния път? Доктор и поп не се притесняват от нищо. Не се ли притесняват? От нищо. Мислех сега, че по някой път мога притесна и поп и доктора, ама явно не мога. Значи, неотдавна гледах голите снимки на една певица, облечена само с писачинки. И наистина от тази певица съм сигурен, че поне 95% от българските мъже тя им е влязла в мокрите сънища. Така ли? Да. И си ви броил песачинките? Да. Така, да не се откланяме много от темата. Месец преди настъпването на зимата, говорим си за подсилване, подпомагане на имунната система, така че да може да се справи с нахлуващите вируси, грипни и всякакви настинки, хреми. ОРЗ, от остри респираторни заболявания и най-вече грип. Какъв грип ще дойде, никой не знае. Дано да е по-лекичък. Значи лек или тежък, по принцип грипа винаги дава 1% смъртност при всички случаи. Предимно смъртността се дължи на осложненията от грипа, пневмонии и ритъмни нарушения. Засяга се проводната система на сърцето и възрастните хора са много уязвими към грип. Затова при грип непременно трябва да се пази легло, постелен режим, за да не се засегне проводната система на сърцето. Човек да си даде почивка, докато се възстанови. Да, 2-3 дена почивка, краката в топла вода с морска сол, обилно чайове и разбира се, ако има под ръка нашата хранителна добавка Г132, трябва с двойна доза, 2 пъти по 2 капсули, непременно, за да се прогонят вирусите. Защо? Г132 има това свойство да кара клетката да образува интерферон. Това е най-силното средство на самия организъм. Интерферон, което прогонва вирусите и ги унищожава. Освен това, интерферона пречи на клетката да се малигнизира, т.е. да се изражда злокачествено. Освен това, в Г132 той има 6 съставки. Значи, когато бяха ли 5? 6 са. 6 в едно. Когато удариш един човек с един пръст е нищо, но когато удариш един умрук, вече е голяма сила. Това са 6 съставки, като започнем. Екстракт от гъбата рейши, която действа против злокачественото израждане на клетките в ракови, да станат ракови. Така. Пчелното млечице, където се съдържат всички до една, всички микроелементи на земята. Калций против остеопорозата, калий и натрий за работата на сърцето, цинк за половите клетки, като сложиш желязо против анемия, да не ги изброявам. Всички микроелементи се съдържат в пчелното млечице и в морската сол. Това са двата елемента на земята. След това екстракт от акула, от протеин от акула, т.е. от хрущял и от черния идроп, който действа антиоксидантно и пречи на развитието на раковите клетки, защото акулата, както и зебрата, са единствените животни, които не боледуват от рак. Четвърта съставка е екстракт от семена на червено грозде. Още татко Хипократ, бащата на медицината, е съветвал своите пациенти да ядат червено грозде с семките. Още тогава го забелязал, че в семките, защото има профеноли, които също действат антиоксидантно, прогонват свободните радикали и действат противовирусно. Още тогава той го разбрал. И още 2 съставки има. Екстракт от зелен чай. Екстракт от зелен чай. Всички знаем, че той е антиоксидант. Всички знаем, но когато пиеш зелен чай, трябва да изпиеш 2 литра, за да си добавиш нужните антиоксиданти. Той е полезно и за... 2 литра си е полезно и за организма като течно. Разбира се. Значи 3 неща можеш да предозираш. Вода, зеленчуци и секс. Предозирай ги 2 пъти да ден повече. Как може точно тия да прекалявам, да му се не... Да. И затова изглеждаш толкова добре. Значи зеления чай, обаче тук в капсулата Г132 се намира без танин. Танин дразни стомаха и предизвика язва. А тук танин е изчистен. Няма го. Както екстракта от гъбата рейши, който се намира тук, се намира в 15 кг гъба рейши. Може ли да издеш 15 кг гъба рейши? Не можеш. Ако трябва да ям дневно, не можеш и дума да не става. Или 10 кг чесън, или алоя да изядеш 2 Значи, където тръгна си напълна багажника с килограми гъби и чесън. И... А тук ти го има в една капсулка мъничка. И 6-та съставка
Затова се казва японската формула, 6 съставка. И никъде няма такава японска формула. В нашата мрежа фармацевтична. Тя е екстракт от японската червена розичка. От пъпката на червената японска роза. Значи, да поясним за зрителите. Ако човек има някаква диагноза, за която е нужно определено лечение, той не трябва да спира лекарствата, така ли? Не. Това е хранителна добавка. Тя усилва... Да не се подведат, че едва ли не спират всякакви лекарства, приемат хранителната добавка и се лекуват. И дума да не стане. Ние говорим, когато са здрави хората, могат да си го взимат профилактично. Аз си го взимам по 1-2 капсулки на ден. Вече година и половина. Ти си още 20 годишен. На 63 години съм. Има ли вероятност от натрупване? От предозиране? Не се кумулира, аз одеве казах. Той не кумулира, той не се натрупва в организма. Тая хранителна добавка и 6 и съставни елементи не се натрупват. Сега, другия въпрос е, някои са ми питали, много хора, дали могат да взимам и други хранителни добавки с други антиоксиданти. Тогава обаче може да се получи обратния ефект. Много е опасно. Обратният ефект, когато предозираш с антиоксиданти, да подкислиш клетката. Всъщност, ако човек реши да взема едни хранителни добавки, да не ги смесва с различни, за да не се получи това окисляване на клетката. Ти откак се запозна с мен, захитря много. Много. Аз се отворих страшно. Така. И ти благодаря за компанията. Сега, освен Г132, добавката хранителната, която аз се наричам императора на хранителните добавки в България, защото аз познавам... Демек, че е най-добрата? Много е трудно да се каже най-добрата. Това не е състезание по висок скок. Да скочиш летвата или да се бориш, се вижда. Че е най-доказано. Но с най-мощен състав е тя. Аз познавам много добре лекарства в България, защото съм възпитаник на Института за лечебни средства. Там съм работил 6-7 години на време. Поне твърдя, че разбирам от лекарства. Но в същото време може да взимаш ябълка, плодове, не повече от 300 грама, защото се съдържа фруктоза и може да предизвика развитието на диабет. И зеленчуци в неограничено количество. Вода, зеленчуци и секс, повтарям формулата, в двойни количества, най-спокойно взимай, никакви странични действия няма да получиш. И формулата на Клуб Родопско здраве, на който съм председател, любов, движение, радост. Любов, движение, радост. Любов, движение, радост, помни се много лесно. Да си поговорим за любов. Като се добави и Г132, забрави още една съставка. Песни. Хубава песен. Това е радост.